Намирам се в участък 122, община Аксакова, село Осинова, местна Скурията, в района, къде беше разрешена сеч на 30 котелна сеч на участък 255 декара. Трябва да се изжажат 30 котела по 1 декар. Вчера имаше проверка на место от горно стопанство Варна, държавно горно стопанство, и констатираха единствено, че всички дървета, които режат, са маркирани от тях. Обаче отказали да констатират факта, че повече дървета се режат извън така наречени котели. Мотивираха това с отговор, че разрешение отделно стоящи дървета да се режат. Обаче днес при повторна проверка аз реших да маркирам всички дървета, които бяха отрязани вътре на котела, къде се намирам, с маркировка цифри и буква А. Това значи, че дървото е вътре на котела. И също да маркирам дървета, които бяха изрязани извън котела. Ето маркировка на котела, за да излизам от котела. И те са бяха маркирани с цифри и буква Б. Б значи извън котела. Ужасающи факти, че вътре на котела са бяха изрязани и маркирани 39 дървета. Извън котела, само на разстояние 50 метра от котела, не повече, а има и още места, къде е изрязани без котела, но сега взех само в радиус 50 метра до котела, са маркирани и приснети 169 дървета, които бяха измервани. Повечето от тях бяха измервани и документирани на снимките, които прилагам к този видео. Всичко дърво, както се виждате тук или тук, те са меши или цер и са имат неповторима индивидуална форма и разкраска, узора, величина. И на снимки се с рулетка вижда, че са всички отделно маркирани дърва, брой 169. При първото смятане това е поне в 4 пъти изрязана извън котела, отколкото вътре в котела. И говорим само за един котел. Другите котели същото положение, също до тях изрязани места. А при удълбочавана проверка се вижда от таблица, че биомаса, която е изрязана извън, защото дървета бяха избрани най-дебелите, най-добри дървета. Биомасата там е не в 4, а много повече пъти е повече, отколкото в котела. Как може да се нарече тази сеч котелна? Как може това се нарече законно?